Ние сме Трудно Геймърс и ние ще играем първи епизод на Хекси. Те секунда само читам едно по-шо го разбира, само Да, ромбеле. от Дисик вече има плай, ето както виждате. Ние не знам, че изпомня, защото съм киловар. Преди да се получава както виждам. Плай, както виждате, няма го използвам Може да направим нищо. Ако сега ще искам да поема обаче в ден, защото не съм лагнем. Прави се! Плай! Умрах. Кай да. Да, това е забавно. Искам да първо. Опа, извинявам се. Първо. Виждам, добре как се крафтва. Иска чизъл и едно среден бал, което чизъла... Как се крафтва чизъл, аз не знам. Правим този лук, бе. Да, пише чизъл. Добре, както е. И чай прав аз вече. Така не съм мога да ти поръчам. И намери диаманти, което... Кайна. Офи както е. Вече намери диаманти и запускам кил ауричката. Имаме не всяка айрон. И кил аура също. Да не забравим. Това е важното. Уиii! Чай ще му бегам. А не бе, спринта не ми се почва така. Ще я пусна кил ауричката. Дракачки. Няма клик, нали? Айрон. И кога читна, кога ли имаш айрон циркъл, че? Аз ти казвам, че ми не стака айрон, глухар. И кога? Аз тази нямаше и минути. Аз го намерих. Така си бавен така. Да, бавен, някакъв 15 минути един стак айрон. Това е хипси. Чай съм. Кога го спече, майна? Ети Iron Giant Sword. Аз иска да си го крадна, не съм крадвана. Вече ми крадна. Дай ми клипка. Не ти искаш да крадеш. Какво дай ми трябва? Дъскам се. Ето. А чай поръчкам първо да не мога крафта нещо. Не мога. Ето. Бам, че бисконе. Къде си изпука са? Ети Iron. Iron чист. Два чифта антагони от сляви. За сляви. Ечи патвора, ай тръгна, готов си? Ечи патвора. Не съм готов бе. Ечи патвора, бе, циганен. Ай сме патвора, бе. Чакай се за Бе, аз тогава ти ги взимам. Ай сме ги. Метна ти и той, метна ти айрен хелмата. Ай, махам се. По айрон стана, бе. Само без бутушки. Ма ще крафна две акс да имаме. Батъл акс. Батъл. Да, искам да намеря такова. Вземи, метнах ти. Рода. Difficulty 3. Ай, бях се блял някакъв батъл, това дето Нидър батъл, са малко по-пи, обаче по-яки като цяло. Трябва да експлорваме батъл тавари, да намерим. Ами, на мапа честно така, ето тука, това си наклона черта флай. Хора, това не е че искаме даден от 5 минути. Има и хил, наклона черта хил, но това ще не спомня. Фитни. И пускам на тавана и стерпорт. Терпорт са! То забива. Yes! Yes! Ай, терпорт са вече. Пак забива. Очи факилара си. Типи метла. Диджина пар. Метла, но не съм метла. Метла 2002. Не съм метла, простани. Това е аз. Един път се обърках вече метла. Да. Въобще не е забил в момента сам канал. И въобще не е крашна. Аз не мога да видя. Няма сървър. Това даже не е сървър. Лам. Това е. Никой го каза най-големия. Ти си госпожа Сиганка. Да си пък господин Карлиза. Да се кам ти, бе. Аз не съм мъжа да се Ти си казва. Как садна? Да, аз поне искам на работа как момчета. Някакви хора. Тук държи, ще знаеш какво е сад. Ало! Защо?
başımız yapıyor. Oh fuck. Майко, почитай, бе! Почитай, това е! Ben çıkarım. Ставай! Дай ползаться. Някакви данни почитай. Направо. Добре. Чуби спонче! Дай, ела хора. Тела тапче. Да, направо. Аз ми изпълням килора, ще На правя. полизатор нямам. Заради толкова. Да, само малко. И там малко не майче. Това вчера придобили и ти удреш по тия, нали? Шанс. Хубаво, че как ще ги тренираш. Това е чисто. Абе, ще слежда много бавно, човек. Слежих се много скоро. Да, на цяло да на банда на 100% Опа. Аз ще се прикривам. Ти как ли са много бавни? О, видя ли какво съм написал? По-честа. Опата ще видя. Храна. Дай, я. Видиш ли? Има бос! Ами ние по батъл тауър няма да има бос. Ние бе не с босове! Бос! Ние бос на батъл. Бос. What the fuck? Количето бе? Палето бе? Палето бе, точно нормално. Я ще проверя да не отдаваш че да бъде, защото може да се къде. Добре, как то да не ходи, бе? О, да ме вътрешки! Натърпим се в първи шанс. Жектал потична бе. Това! Гошо идва! Гошо, много са! Това! Ще се мради. Абе, ой. Съборила. Може да ти обада даже да се чупи ми ябън. Чупи спомена. Помка. Знаеш ли как? Ай, отлично. Но да, Това се нарича. о, тук има 3 боса. Аз това надолу на по-долу. Майко. Вау, I'm so smooth. А, не, това е боса. Адам. Не, умирам. Така ще казвам. Аз знаеш, че в преди бях направил такива на това. Защото на което ми правите ми нещо, там не се упражнява. Там се Ооо, фак, я скъпя филма. Виж, аз съм... Дай не виждам. Няма че опират. Айде, свен да освен. Както вижте... О, фак. Остатка е. Едно да се уми. Юали. И после е тук долу, само да. Майко, аз съм сърца. Айде, паднах ми да по-дълно. Аз си съм. Аре, Гошо, видиш. Вижи. О, 2 диаманта. Хикс, той ли не си? Текстулите. Текстулите. Хикс, да не си. Какво? Чупите спомните.
radig siamo solo ora signale. No, sappiamo. Zaraz mi kiła oro na stare. Wziął samo. Zabieg to ma być, no. Ty kudy, ty ma być. Има бъде темпичка резистант. Що ли знаеш? Какво е?